Днес ще направим видео като туториал как да използваме приложението Мисловни карти. Използва се с образователна цел или при най-различни професии, при които трябва да се изнасят лекции или да се представят проекти и презентации. Това е така, понеже основната възможност на програмата е създаването на различни мисловни карти с най-различни видове. Приложението е достъпно както и онлайн, така може да бъде инсталирано на вашия компютър. То е достъпно до операционни системи Windows, Linux и macOS. Относно онлайн версията, тя няма нужда да бъде използвана заедно с инсталирането на каквито и да е помощни програми. Така, нека да разгледаме какво реално представлява мисловни карти. Когато го отворим, виждаме една страница, в която може да намерим всичките създавани от нас някога проекти. Като тук отстрани има още няколко полета, в които можем да видим съответно последните, които сме създали. Можем да видим нашите любими, каквито в случая аз не съм селектирал да имам. И можем да видим тези, които сме направили достъпни, така че да бъдат създадени в интернет пространството и да могат да бъдат виждани от други хора. Ето тук най-отдолу можем да видим едно кошче, в което има записани изтрити от нас мисловни карти, които вече не ни трябват, но реално ако решим да върнем някой от тях, можем да тиснем тези три точки и да цъкнем Restore, така че тя ще бъде върната към нашите карти. Ако искаме да изчистим кошчето, трябва да натиснем този горе бутон Empty Trash. Така, нека да създадем една нова мисловна карта. Натискаме върху този голям син бутон с плюс и той ни пита или да направим папка или съответно мисловна карта. Избираме върху мисловна карта и почва да ни задава въпрос какъв искаме да бъде видът на нашата мисловна карта, като видовете са подредени в най-различни тук отстрани теми, под които можем да се насочим каква да е. Да кажем, че искаме да е просто една най-нормална мисловна карта. Когато изберем темплейта, той ни се показва в едно работно поле, което можем да представим освен като мисловна карта и ето по този начин надолу, за да можем да видим по-лесно какво сме написали в различните теми и заглавия. След като се върнем на стария ни начин, можем да натиснем бутонът Presentation, в който можем да видим слайд по слайд всяко едно от заглавията и теми на нашата мисловна карта. За да излезем от презентацията, натискаме бутонът Escape и се връщаме обратно на нашето работно поле. С тези два бутона плюс и минус, съответно можем да зуминваме и зуманваме толкова колкото ни е най-удобно да работим. Това най-голямо поле ще бъде нашето заглавие, така ще бъде кръстена и нашата мисловна карта, ако бъде записана след това. Ето тук може да видите как от него излизат най-различни теми и подтеми. За да направим нова подтема, избираме най-голямото поле и цъкаме това плюсче. Така се създава още една тема тук отдолу. Може да я кръстим по най-различен начин. Ако искаме да направим от някои от темите да излизат две различни, както сега може да видите, че от тук излиза само една, цъкаме върху тази и не избираме в дясно, понеже това ще направи още една в дясно, както вече видяхме за най-голямата. Това ще бъде под тема на тази стара. Ако искаме да направим още една, която да бъде излизаща от тази, трябва да натиснем бутона, който се намира под нея и така правим нейно разклонение с поставено на същото ниво, излизащо от същия родител, както може да забележим. Също може да стане, ако цъкнем върху някой от тези и цъкнем отдолу. Това ще направи още едно, излизащо от същото място, което излиза, което в случая е най-голямото. Как можем да променяме тези полета, които виждаме тук? Избираме някой от тях, може да бъде и най-голямото, и натискаме някой от тези бутончета ето тук отстрани. Какво прави първото бутонче? Когато го натиснем, излизат няколко опции. Първото от които е да спуснем някоя стрелка, която съответно да го насочи към някой елемент. Ето така можем да изберем от коя от страните на елемента да бъде насочено. Когато я направим, можем да местим, съответно да променяме самата дължина и изкривеност на стрелката.
Ако цъкнем върху нея, може да се появят още няколко полета, които можем да променим съответно цветът, можем да го направим какъвто решим, може да променим старта на стрелката, може да направим двойна, да има стрелка и от двете страни. Тук може да регулираме пак края на стрелката, той може да бъде с различен вид стрелка. А ето тук можем просто да завъртим самата стрелка. От ето този бутон за цвета можем да променим и това дали тя да бъде пунктирана както е сега или да бъде просто нормална. Ако изберем някое друго поле и съответно още едно от тези бутончета, например за Style, можем да променяме текста вътре, той дали да бъде болднат, дали да бъде наклонен, различният шрифт и съответно ето този бутон може да променяме и цвета на текста, който се пише. Ето тук долу можем да изберем различна форма, съответно на нашето поле, дали да бъде квадрат, правоъгълник, кръгче и така нататък. Можем да съответно и да изберем различен цвят, за да се вижда по-лесно. Ето така. Ако решим да го променим още малко, можем да сложим и рамка отстрани, която също да има различна дебелина и цвят. Така ще сложим черна, ще я направим и по-дебела, за да се вижда още повече. Може тя да я направим да бъде пунктирана, ето така, може да бъде по-малко пунктирана и така нататък. Ако искаме да променим самият цвят на линията, която минава през някоя от темите, избираме върху някоя тема, отново върху този бутон Style и тук има и бутон Line, върху който като изберем, съответно можем да променим цветът на съответната линия, която минава и продължава след него. Може да променим и нейната дебелина, както и нейната пунктираност отново. Този бутон тук отдолу, в който пише Icons, когато сме избрали някой от полетата и натиснем върху него, той дава да сложим съответно иконка или емоджи върху това поле. Да кажем, искаме някоя от тези иконки и тя се появява отгоре, като вече стои върху заглавието ни. Можем да сложим вместо и такава иконка. Ако не искаме да е иконка, можем да изберем някоя емоджи, например ето това. И така вече като визуализираме мисловната ни карта по различния начин, тя реално не се променя нито цвета, нито нищо, не виждаме променените еможите и така нататък, виждаме само какво пише като в различните елементи. Така трябва да направим, за да видим съответно зададения от нас проект до детайли. Ако натиснем ето тук, можем да видим още някои начини, които може да визуализираме нашата мисловна карта. Може да е ето по този начин надолу, който е почти също, само че е разменена посоката, в които излизат елементите. Или цъкнем лист, която е надолу и настрани. Ето така. Ако решим, че сме готови с нашата мисловна карта и не искаме да я обработваме повече, просто няма нужда да запазваме където и да е било и каквото и да е било. Просто натискаме този бутон, за да излезем и вече ни се е запаметила новата мисловна карта. Ето тук, по този начин. Ако искаме да направим да бъде една от нашите любими, просто я хващаме и я пускаме в полето с любими. Сега като видим, вече тя е вътре като зададена като една от нашите любими карти. И общо взето според мен това са най-важните възможности и функции, които може да използваме в мисловните карти. Това е най-важното, може да правим мисловна карта по този начин. Това е един от най-простите начини и това са най-важните неща.